Здравейте, хора, аз съм Луто и вие сте с Room Tour. Да, днес ще направим Room Tour. Както знаете, един път на няколко месеца, може би 6, правим Room Tour. Е, в момента това е един от тези пъти, когато правим Room Tour. Та, нека разгледаме какво имаме тук, какво се е променило долу-горе при нашата периферия и какво не е. Та, хора, тук става цялата магийка. На точно това място тук правя всичките видеа, които виждате. Това е нещото, което вие не виждате. Този хубав уникален сетъп. И в момента някои хора биха забелязали това, че нямам капак на компютъра. Но това не е голям проблем, хора. Това е защото идва лято, а температурите ще са по-ниски, като имате по-голямо въздушно подаване. Макар че имам 3 вентилатора, но нищо. И този стол, който не е за тук, според мен, но хубав е. И реално погледнато върши страхотна работа. Може да си го гътате, да си го таковате и тази възглавничка се дава уникален комфорт, хора. Както забелязвате, това е монитора, който направих миналата седмица ревю и го прибрахме обратно в кашончето, защото братлето чака да получи компютъра си скоро и това е едно от нещата, които трябва да му дадем. Монитора, стола, сега ще ви покажа и другите части. Най-важното, чашата за кафе, в което си чака кафето. Както забелязвате, в момента ще ви покажа нещо бакстейдж. Това са някои от частите на братленцето. Ицак, ако гледаш това видео, благодаря, братле, че му сгубя втория компютър. И това са няколко от частите. В момента имаме RAM памет 2x8, така доста интересна RAM памет на промоция взехме. Едно много хубаво захранване на Shirkun 80 плюс бронз, 550 вата. Моите хубави whey протеинчета, които са празни, трябва да се купува. Както забравяте, не се е променило много, освен че съм си извадил най-старите слушалки, които са точно на 8 години. И да, не са лоши, бачкат хубаво. Това е. Май. Това хубаво микрофонче, как забравяте, ми служи доста вярно, вече е трета или четвърта година, така че искам да го погалим, защото е като наш малък домашен любимец, защото върши много хубава работа, пичове. Едно много хубаво животно е това и ни върши доста добра работа. След това, тази клавиатурка, дрътата на Библия, която ми пълни душичката, бе, пичове, как да замена това нещо, е тихичко, мекичко, полумеханично, ми. И между другото, ако си взема някоя друга клавиатура, която ще замени тази, ще е такава. Тоест, тинкилес, някъде до тук ще е клавиатурката и няма да имам нъмпад. Примерно, имаше една на Fury, Spitfire, ако не бъркам, е много готинка. Абе, изобщо на Fury бих си взял клавиатурка, защото са ефтини, па и хубави. И са ефтини, па не ми трябва, те механична, защото много трака. Много ме изнервят механичните клавиатури, но това не е механична клавиатура, това е полумеханична клавиатура, за която се разнах доста преди време и съм бая доволен. Шейкър! За водичка! Както забелязвате, съм си оправил легото, така че не ме съдете, всичко е точно, аз съм подреден човек и да не съм чул нещо за нещата ми под самото бюро. Всичко е точно, всичко знам къде се намира, там и под там. Та, хора, това е моят кратък Room Tour, както забелязвате, не се е променил много тук, изобщо, почти честно казвам, бих казал, че не са се променили изобщо нещата. Въпросът е, че има чатват някои нови работи, които ще ги въведа скоро, ще се смена клавиатурката в най-скоро време, защото нашия компютър там мисля да му сложа още едно SSD, може би по-нататък, някъде към края на тази година, черен петък идва, ноември месец. Та, се надявам, хора, моят Room Tour да ви е харесал. Ако е така, цъкнете лайк, ако искате да гледате много клипове като този Room Tour и много други такива готини видеа, ревюта и така нататък, лайквайте, събскрайбвайте, хора, това от мен. Чао, чао! Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, ви подканам да ме подкрепите чрез лек донейшн чрез PayPal. Като така помагате на мен и развитието на канала ми. Линк в описанието.